Добре. Асен, тук ли се, брат ме? Чай, че не видяха да е, майко, да. Къде е това? Чай, да. Къде? А, ето е! Ай, че заспивам, бе. А, чай. Чай сега да е, как трябва да... Сега как... трябва да пуснеш си някаква заявка, брат. Да влезеш в лайфа. Една секунда. Така. Лайф видео. Тук имаше някъде опция, където добавям хора. А, ето. Ето. Готов си. Може сега да дадеш реквест. Брат, сори. Ето. Готова е. Дай реквест и веднага те пускам. Ай, сега ще си говорим за една друга тема. За... къде искаш да направим? В твоя чат ли? В твоя ли? А, ето е, дали заявката. Ето, готово е. Трябва да бе. Трябва сега да стане. Ушкам дадах пък коста, ме. Ето, апрув. Ето, готов. Е, сега ще излезе. Абе, ти не четеш изобщо, бе, човек. Ами, наблял съм сега, брат. Тук гледам те, защото пиша... Чакай само малко да усиля. Чакай малко. Ти стана американец и изобщо български забрави да четеш. Само на египетски мога вече, такъв с иероглифите, там с кокошка, виж, слон... Специално заради те съм си служил най-чегеварската шапка. Ма аз не съм фен на чегевара, брат. Но... Не си ли? Аз съм фен на Обама. Слушай сега, от колко време си там ти? Ами, от 4 години. 4 години и половина пуши. 4 години и половина? Да. Абе, аз знаеш кога исках си говорим малко с теб за сериозни неща и после да, за глупости, може ли? Абе, да, абсолютно. Вчера, като си чатихме малко с теб, ти каза, че не само, че си карал, ами си имал и такъв, как се казва, транспортен бизнес. Имал си камиони. Аз не съм карал камион, аз диспечвах, защото аз нямам даже книжка за камион. Ама бачках като диспетчер в една компания и се направих и моя компания, си купих камион и шофьор. Имах, нали, като подизпълнители в тая компания, после работех в една друга компания. Гордо съм запознат с камионския бизнес. Доста добре. Тоест, буквал съм товари, знам как работи горе-долу. Нали, сигурен съм, че е различен от европейския и българския, да. Ама все пак ми е интересно как е регулиран да. Там в Штатите. Какво се случва? Така да те виждаме, че те беше да, отрезал малко целия. Да. Чай само да спра някъде, че по-лесно ще бърбора. Ами виж сега, брат, тук така регулация в тази държава гледат колко се може по-да не се регулира нищо. Имаме свободния пазар сам да се регулира по някакъв начин. Естествено, че си имат някакви сейфти изисквания. Винаги една компания има обикновено, нали, счетоводство, сейфти и диспетч, нали, което диспетча търси товарите. Сейфти имаш предвид сигурност на шофьора и на стоката, която се превозва. Не само на шофьора, ами на товари, на всичко, за страховки. Да. Всичко се застрахова. Т.е. За да имаш право да работиш, се скарва един DOT номер. И така получаваш разрешение като транспортна компания да функционираш. Да. И почваш да има такива сайтове, които се абонираш към тях, развиваш и. Плащаш да. И там ти излизат всякакви товари, които се предлагат на пазара. Разреш? И ти звъниш, имаш диспетчери, които звънят, казваме, добър ден. Той товар, колко, да кажем, от Филаделфия до Чикаго искаме да закараме нещо. Да. Какъв е товара? Питаме ги, казват, да кажем, хазмат, киселини, трябва да имаш хазмат разрешително за опасни товари. Тот танкер ендорсмент. Да, имам шофьор, който има разрешително за хазмат, имам разрешително за танкер. Не, бе, аз имам друго предвид. Значи аз съм примерно, аз съм да речем един шофьор на камион и искам да тръгна да мина целия Road 66, да речем, да го мина от източния до западния бряг. Ами, трябва да намеря... се на камиона. Да, трябва да намеря товар, който тръгва от Чикаго, защото Road 66 тръгва от Чикаго до западния бряг. Той не е от Искоса. Road 66 тръгва от Чикаго. Но от Искоса, примерно, ако искам да тръгнеш от Нью-Йорк до Калифорния,
да кажем, ни товари са варирали между 5 и 10 хиляди долара за един товар, който влизат, те пари влизат в компанията, на шофьора се плаща на миля. Нали? Ако си онър оператор, плащаш само между 10 и 12% диспетч на компанията. Т.е. ако имаш собствен камион, ти работиш като подизпълнител и компанията ще намеря товара, му даваш, даваш процент. Разбираш? Обаче работиш значи... под застраховки, под името на компанията, което може okay. да е такъв хъсъл, да. И качвам се аз на тия готени подцинковани камиони, нали? И паля да. Го и тръгвам. И... Къде спирам да почивам? Има трък как стопове. Се храня? Аз и си плащам. Има какво трък... се случва с мен? Има трък стопове на, на всякъде. Големи бензостанции, където вътре си имат бани. Понеже камионите са, тук са по-големи, защото пътищата са по-големи, са доста по-големи от, от в Европа. Имат големи кабини, които са като, да кажем, като гарсонера в България. Да. И, имат всякакви условия на труд хората, нали, като говоря, че може нали, да ползваш баните. Имат си, повечето бензостанции си имат вътре дори такива зали с телевизори, може да седиш и си гледаш. Но, ако нямаш камиона, си, те повечето хора си оборудвали камионите с ходилници, с всичко, нали? Mm-hmm. И си имат пълния комфорт. На ден може да, да караш, в момента са въведени електронни локбуци, това нещо, което в Европа е въведено отдавна, но тук чак от миналата, от по-миналата година ги направиха задължителни. Преди можеш само да пишеш на листи и те караха по много часове, правиха фалшиви работи, за да изкарат повече пари. Но сега нали, нямат право. Защото всичко се следи, нали, с, на камионите имат GPS и следят се постоянно, нали, има програми, които ги следят. Кой къде е, нали, не могат да ти го откраднат. Защото и кой имам право колко на ден да карам, колко часа? На ден имаш право да караш, чай да си спомня, че аз от две години вече не съм диспетчвал нещо като 8 часа, като на всеки 2 часа задължително 15 минути трябва да спираш почивка. И това се следи. Ако нека да замръкна, примерно по пътя, къде мога да спра? Мога ли да спра на магистралата и да спра в камиона? Не, на магистралата не се препоръчва. Случват се такива неща. Виждам камиони, които са спрели така, но обикновено са около трък стоповете, където са препълнени, да кажем, и в шолдъра има спрели камиони някой път. Но обикновено спират на трък стоп, защото нали, там е сигурно, няма да отнесе някой друг камион, нали, докато си на магистралата. И, да, предвижда, има и предвид, че камионския транспорт в Америка е 2-30% от транспорта, като основно товарите минават с влакове и с кораби. Нали, защото Мисисипи е голям пътен възел, такъв, където минават огромни товари нали, на, по реката и другото е с влакове. Но ако няма камиони, защото камионите пък доставят до магазините вече от хъбовете, общо взето цялата икономика се държи на камионите горе-долу. Да. Да, аз знам, че те са част от културата там. Много са и те са и красиви на външен вид. И последно те питам по тази тема и общо ето ще си говорим за други неща интересни. 8 часа на ден, това означава 40 часа седмична работна седмица, нали така? Да, те обаче, да кажем, работят 3 седмици на ако са over the road, нали? Зависи как се договориш с компанията, може да работиш и цялата седмица, но на всеки час аз ще кажа, имаш ли някакъв броя от часове, да трябва да правиш рестарт, 35 часа ли беше, 38 часа ли, не трябва да работи камиона на известно време. Което може би се пада точно след 40 или след 60 часа, нещо такова. Да, нещо такова, да. Измислили си го, предполагам, да. И колко мога да изкарам при някакъв супер, така, аз съм здрав човек, не ми се доспива лесно, колко мога да изкарам на месец или на година, там, както ги смятате, годишно, като шофьор, ако карам камион в щатите. Да, като шофьор, ще можеш да вадиш от 6 до 8 бона на месец долара. Между 6 и 8 долара. Преди ли след таксите? Преди ли след данъци? Не, после ще платиш данъци. Ама те данъците, нали, ако имаш семейство, ще се намалят, даже ако са такова, ти връщат пари, нали, зависи как и що е. Значи между 6 и 8, да речем между... от тия 6 до 8, 20-30% ще идат за данъци, нещо такова. 20% да кажем, максимум, защото имаш разходи, имаш разни работи, те неща се приспадат. Да, те там ти признават, да, не имат си там, знам, системата е много сложна за техника. Имаш, защото повечето хора са тук на 1099, ако си на W2, фирмата ти плаща, това е друга форма, фирмата ти плаща за страховки, има страховки, такива неща, всичко, здрави за страховки, social security за пенсия и така нататък. Окей.
Добре. Аре сега малко да видим хората. Искаш ли да видим хората какво говорят? Те, тук виж какво пише. Кой беше то? Руси. Руси Атанасов, Шамар, кажи нещо за Каракачанов. Искаш ли ти кажа аз какво гледах днеска? Значи гледах във Фейсбук един клип на един. Той самия говори за себе си като циганин, затова ще използвам и аз тази думичка. Цецо Ангелов. И ми направи впечатление, че той разсъждава адски трезво този човек и вика следното. Значи на Каракачанов в момента му трябва стабилност. И той иска да си подсигури, да не му падне главата в политически смисъл на дума. Да. И затова вика цялата тази работа. Нали? Сега, това е естествено позицията на едната страна в този конфликт, де ти го разправяше в началото. Нали? Дето там някои души на инцидента набили един, какъв се казва, командос. Той вика, защо вика никой до сега от медиите не е извадил камерите? Охранителните камери да се види точно какво е станало, кой кого е бил, кой кого не е бил и така нататък. Но ми направи впечатление точно това, което каза той. Значи, вика, това разправи. Вика, виж какво направи това, виж какво направи Валери Симеонов. Отида на границата, нарита една бабичка и стана вице-премьер. Сега вика Каракачанов му се клати стола, нали? И веднага излиза този проблем. Има нещо друго за Каракачанов, после е сега, мътвам, само ти прочета. Има една наредба, която името е за принудително изпълнение на заповеди за премахване на законни строежи или части от тях от органите на Дирекцията за национален строителен контрол. И там имаш ясна процедура. Трябва да имаш предписание, трябва да имаш заповед. Ако аз съм построил нещо, идват при мен и ми казват, в еди къв си срок трябва да се бориш. Три дена след изтичане на срока се прави проверка. И чак тогава се, нали, сега като мине месец, месец и нещо, нали, предписание, чак тогава се предприема реално действие за събаряне на тия постройки. А сега какво стана там, нали, в Войводиново? Набиха един човек, който е лошо. Спор няма. Нали? Да. Насилието не е начин на решаване на спорове. След няколко дена дойдоха ни багери и взеха да събарят ни постройки. Да не говорим, че според същата тая наредба кмета на общината или там на селото, на кместото, трябва да предложи къде да се съхраняват вещите на тия хора. И това са хора най-малкото. Наръзваш, това са хора. Това са хора. Ама не, точно това Цецо Ангелов, той така говори, вика, братя българи. Той не говори, е, вие гадни, нали, българи. Той казва, братя българи. Ама не, всички, всички български граждани, според идеята на Левски, трябва да сме равни. Той Левски, нали, за това умрял. Защото е искал чиста и свята република. По това време, когато Левски е мечтал за чиста и свята република, единствената чиста и свята република света е била Съединените щати. Дори слогана свобода или смърт е слоган. Имало, имало и една две в Европа републики, но да, разбирам какво казваш. Да, Франция, но тя тогава по същото време е била там малко след Наполеон, е било малко тип диктатура, както да. И Сан Марино. Сан Марино се, ма тя е много малка държава, за да може да се взема за пример. Но свобода или смърт, дори слогана свобода или смърт, все още го има и до ден днешен на номерата на, на колите в щата Нью Хемпшир. Той е слоган изцяло взет от Америка и цялата концепция на Левски. Той е бил масон и така нататък. И всички хора да са равни. И той много, много ясно казва, в нашата България всички българи, цигани, турци, евреи ще бъдат равни според закона. Което в България в момента не съществува. Първо, че България не е, не е демократична държава и република, защото имаме господство на еднолична фигура, която се диктатура. Т.е. имаме си цар в момента, имаме монархия. Нали, тя не е, тя е формално. За кой говориш? За любимия премиер ли? За да, любимия премиер. Той е по същия начин. Вися, с мен. Русия също има демокрация, обаче в Русия може да избереш. С мен ти предлагам да, му, да го наричаме. Да, кажи. Викам, чуй. Аре, довърши си, после ще кажа и после довърши. Предлагам премиера да го наричаме генерал-лейтенант, доктор, доктор хонорис кауза, Хаджи Бойко Борисов. Да, да и художник също. И художник, да. Да, шампион по куче на България, най-хубавото куче на България. Дори кучето му е врат. Това като гледаш Бойко Борисов или Путин, все едно гледаш филма диктатора на Саша Барон Коен. Разбираш, това е абсолютно, абсолютно еднакви образи. Това се върши с Ердоган, да не ме вземат погрешно. Моите приятели турци, които са български турци, с цялото ми уважение, но Ердоган абсолютно същия кретен като Борисов или като Путин, който турмози народа си, прави си пропаганда, нали, по същия начин да изживява се на някакво божество и така нататък. Същото нещо е с Путин, с Борисов. За съжаление, в момента и в щатите се наблюдава така тенденция с агента на КГБ, който в момента е президент Доналд Тръмп. Какво става там, верно? Я кажи, какви са последните новини? Ти ги следиш сигурно по-актуално. Еми, той се развява същите тези войводино схеми, ги развяват на границата с Мексико, защото по този начин той храни електората си от реднеци,
които са, нали, изпълнени с омраза, че, нали, нали, той вменява страх и да се явява като техен спасител, за да могат да гласуват за него. Също е, нали, с Каракачанов и с Валери Симеонов. Той обяснява на хората какви зли същества са турците и циганите. Те идват да спасят народа от тези злодеи, нали? И обясняваха тук някаква измислена криза, направиха ушкем някакви каравани от Хондурас, тръгнали 1000 човека да минат границата на врат. Всеки ден в Америка влизат поне 10 000 човека през летищата. И освен това мексиканците викат, а то за кой ще строи ограда, като ние минаваме отдолу? Вика, за нали смисъл? Ние си имаме тунели, ние си минаваме там. Да, те си имат канали, да. Той, нали, Тръмп се информира основно от филмите. Да. Не ли гледал по филмите? Има такива готини филми с Бенисио Дел Торо, стоя, оня. Има си канали, където си минават хората. Да. И си само при нас, каквото им трябва. Той човек гледа основно Twitter, някой друг, ако после нещо и го репоства. Е така, защото това за него е виждането за света. Глей са, аре обаче малко да играя, малко лошото чинге. Сега аз те разбирам и съм абсолютно съгласен и с това, което цитираш, нали, за, от Левски, от това, че по това време единствената чиста и свята република наистина май е била само щатите, като махнем, нали, ти ги спомена там още една-две в Европа. Да. Обаче все пак много хора тук в България ще кажат, Шамар, ти си много готин, ама на теб ти е лесно в щатите, защото там имаш ченгета, които ще дойдат на третата минута, ако някой те нападне, примерно, или нападне жената и да изнасилва. Но... Обаче в България ски колко престъпления извършиха тия цигани? Ами, не тия цигани, тия български граждани. Защото също много повече престъпления извършват и други български граждани. Тоест в България се извършват престъпления, защото няма полиция. Знаеш, не може да се каже тия цигани. Защото тия цигани, по-голямата част на тези цигани са по полетата, работят и правят българския хляб, който го едем, имат мазоли по ръцете си, тези цигани и турци. И нали разбираш, че аз го играя сега нарочно лошо чиген? Да, аз те разбирам абсолютно. Аз оценявам, че задаваш въпросите по такъв начин, за да може да ги коментираме и да е ясно на хората. Но точно това е несправедливо, да се делят на тези цигани, нали, като трайбъл мисленето е много вредно. Чакай малко. Боян Радев пише, че обиждам. Бояна, извинявай, брат, ако съм те обидил лично нещо теб с нещо, много се извинявам, обаче ми се струва, че не разбираш въпроса ми. Аз го играя в момента адвокат на дявола и затова, нали, говоря така, както би говорил, примерно, Каракачанов с Шамара, а не Асен. А в момента Асен, и аз да обясня, задава въпроси, които евентуално Каракачанов би задал. Не защото той мисля така. Това искаме в момента, това разговаряме и се получава прекрасно така разговора, става по-ясно, много по-ясно, отколкото сам да се водят монолози. Абсолютно това е вредно да се мисли като племенно мислене, защото ако кажеш циганската престъпност е вредна, то означава, че българската е полезна, така ли? Нали? Тоест всяка престъпност е вредна. Нали? Това искам да кажа. Ако циганин направи престъпление, той трябва да влезе в затвора. Ако българин направи престъпление, той трябва да влезе в затвора. И полицай, като отиде на мястото, не трябва да гледа кой е черен, кой е бял, а трябва да гледа кой е прав и кой не е прав. Това е същото нещо, се получава както едно време царска България се присъединява на страната на Хитлер и в момента, понеже комунизма е лош, уневиняваме отвратителното зверство, което българската държава извършва, примерно в Гърция, изпратените евреи от окупираните територии на смърт, циганите убити, гръцко население, 40 000 българи избити, гърци избити зверски в Югославия, порени кореми на бременни жени, пълни с камъни от българската армия. Тоест, това, че някой е по-силен, не го прави, че е прав. Нали, развиваш в момента. Ако да кажем, нашите политици са по-силни от нас, това не означава, че са прави. Тоест, ако полицая има значка, не означава някой път, че е прав в случая, ако взема неправилната позиция. Та хората гледат кое е правилно и кое не е правилно. Това е моята идея, моята идея. Най-лесно е да се съюзиш с силния. Да, обаче не винаги силния е правилния. Развиваш? Има един принцип. Не силния се нуждае от защита, а слабия се нуждае от защита. Абсолютно. И кое прави един мъж силен? Не този, който бие слабите, а той, който защитава слабите. Разбираш? Това е мъжкарското поведение. Не да ходиш да вадиш на едно оке, едното око да изкараш. На бедните хорица, дето в зимата са, примерно, като почнат да говорят, циганите ни крадат тока. Добре, не, изкараха 6 данни и се оказа, че най-много ток се краде от Бояна и Симеоново от богатите къщи. Разбираш? И също фабриките на българските мутри
половината са закачили към, с нелегални кабели към всички улични лампи и крадат там, а с газа се крадат ток. Имаше един друг въпрос, тия дни изчетох между другото, нали, точно като почнаха да се барят тия, не знам, колиби ли са, къщи ли са, какво са, наистина не знам, не иронизирам. Няколко души поне четох да коментират и във Фейсбук, и по медиите насамо там. А кога Каракачанов ще се бори на законните постройки от северното до южното Черноморие границата? Абсолютно. Всичките по Черноморе. Абсолютно, абсолютно. Това, това е, защото, знаеш защо няма ги се бори? Защото го е шубе. Да не го пардашат мутрите, разреш? Да не го шляпат по дебелия газ. Разреш, защото го е шубе. Аре пак да играе малко лошо чинге. Добре, всички сега плюеха, нали, по Валери Симеонов, като обиди и там жените, протестиращите майки, помниш сигурно случая. Да. Обаче ски, какво става? Излезе, че Симеонов се опълчи на лошите, образно казано. Нали, там ходеше по Черно море да им дърпа ушите на какао бич, насама там за шумната музика и веднага му падна главата от стола. Тоест, лош ли е сега според те Валери Симеонов или е добър? В ония случай, доколкото знам, опълши ушите само на едни от заведенията, а на съседните заведения, които бяха много със силна музика, също не ги опъваше. Тоест там си имат някаква бургаска игра, да, която те се играят феодална, и това не е полезно за държавата. Колкото и, нали, да им се иска на хората, да измислят вариант как да правят шоу-бизнес. Шоу-бизнесът е един от малкото там туризма и така нататък, с един от малкото реални бизнеси в България, които вкарват пари. Няма лошо да има заведения, няма лошо да има туристи, няма лошо да забавляват, да пият, да пиянстват, което искат да правят. Това е положението в България, това може да продадем в момента в България. Друго не произвеждам. Я кажи нещо за... Следиш ли казуса с самолетите, F-16-ките? Да. То по-скоро не че го следим, но аз не съм... Аз съм тъп шофер, тук в момента карам Uber, защо това работи. Аз не карам самолета, но го следа, нали? Нито имам висше образование, нито нищо. Но едно нещо мога да видя в цялата работа. България, купувайки самолети, може да заяви в кой отбор да играй, което е много важно. Ако искаш да имаш най-добрата защита на света на НАТО, най-добрата, много по-силна, милион, поне 50 пъти по-могъща от руската, разбираш ли, натовските държави, минималната заплата на ден е колкото минималната заплата в Русия на месец. Тоест, ако искаш да имаш това нещо зад гърба си, ти трябва да направиш своя избор. С кой да работиш. Най-малкото, особено в това време, в което Тръмп се опитва да превърне Америка от световен полицай в световна мутра. Т.е. той каза в последния път в ООН, като се събираха, беше казал така: Америка вече няма да е световен полицай, само ако си плащаш, тогава ще такова. Естествено, Тръмп още 2 години ще е тук. Америка няма да е световна мутра вечно. Мисля, само тези 4 години, докато беше Тръмп. Тя пак ще се превърне в ролята на световен полицай. Т.е. Америка ще пази хората, които имат нужда, а не хората, които си плащат. Нали разбираш? Което е огромна разлика. Да. Това ето сега започва... Особено в този момент, когато Тръмп натиска хората да платят, ние трябва да покажем поне някаква малка съпричастност към общата кауза на НАТО и нали, да се запазим като членове на НАТО, защото това е изключително важно, защото ако няма НАТО, още утре ще има зелени човечета във Варна, да освободят Варна от тези лоши европейци и да не освободят от минимална заплата, най-бедната в Европейския съюз, 300 евро и да направят 90 долара като в Русия. Тук не знам дали си даваш сметка, че говориш пак като Валери Симеонов, който е, като махнем примерно няколко партии извън парламента, така наречените десни партии, единствен политик във властта говори за това, че руснаците по българско Черноморие са заплаха за националната сигурност. Еми, виж сега, не може си един човек да е абсолютното зло. Той Хитлер е рисувал картини, е бил вегетарианец. Разбираш ли? Той е бил... Кой е бил вегетарианец? Хитлер е бил вегетарианец. А, Хитлер, рисувал, да. Картини, грижил се за животинките, само че е избил и 6 милиона евреи, 2 милиона цигани, 2 милиона руснаци. Разбираш? Не руснаци, поляци. Да, да. Поляци. Да, да. Той извършил ужасни престъпления, но това... За руснаците? Човек, разбираш? За руснаците се е погрижил Сталин. Да, руснаците Сталин си ги е опатал на най-много убити руснаци, са убити от руснаци. Така, за съжаление. Абе, гледай сега, това, което ти го казваш, ни примерно за F-16, за НАТО, абсолютно бих се подписал под думите ти. Обаче 2013 година бехме с теб на различни фронтове. Да, защото, сега ще кажа защо. Защото много малко хора тогава
понеже аз имах някаква възможност да се допробва дълбочината на някои процеси, осъзнаха, че имаше един политик, тогава начало на левите партии, който в момента е начало на всичките демократи в Европейския съюз, т.е. много проевропейски политик, каза Сергей Станишев. И изцяло подкрепях неговата. Той не е в никакъв случай проруски, напротив, той първи разкритикува окупацията в Крим в цяла Европа, а първия, който защити окупацията в Крим, беше Бойко Борисов. Тоест хората, като гледат червеното в БСП, си мислят, че това е комунизъм, а синьото в ГЕРБ това е демокрация. Ама да, ама не. Разбираш? Сергей Станишев открито не можеше да заяви, ние сме проевропейци, защото основният електорат на БСП са комуняги, но той водеше партията, той през Орешарски подписаха това за Уестингхаус да влезе в това, те спряха Южен поток, Орешарски спряха Южен поток, разбираш? И аз да. Тези неща ги виждам, аз не гледам цветовете на плакатите. Аз гледам... Има нещо друго, ако се замислиш, извинявай, ще те прекъсна, ако си припомниш, Вигенин тогава май беше външен министър, и какво да. Беше там, и той се изказа срещу анексията на Крим. Помниш ли го това? Да, абсолютно, абсолютно. Вигенин го познаваме, е много, много интелигентно момче, и той е само проевропейски политик също. И Европа в момента е много по, в добрия смисъл, левичарска, и затова хората в Европа живеят добре. Защото Русия си е капиталистическа държава, брат. Крайно капитализъм. По-скоро Русия е крони капитализъм. Такъв да, приятелски, да му вика. Да, значи, моята идея, знаеш това е да се довърша мисълта. Да, не е важно дали си капиталистическа държава или соц държава, важното е да имаш либерална демокрация. Ако нямаш либерална демокрация, нито социализма, нито капитализма ще работи. Тоест в Русия нито капитализма им работи, нито социализма им работи. Как я разбираш ти либералната демокрация? Ами, пред която мнозинството, ако са българи, да не могат да си прокарат либерална, да има либерални закони за всички равно, т.е. да не могат да си прокарат нацистски закони да мачкат циганите, защото демокрацията може да бъде и не либерална. Разреши там, когато като в Унгария, примерно унгарците не искат бежанци, защото са кретени, разреши и това превръща тяхната демокрация в нелиберална демокрация. Това в някакви, в шорт търм работи добре, той нацизма е работил в шорт търм много добре за германците. Само, че 10 години след като Хитлер е взел властта, Германия била изравнена с земята заради кръцинята, която се извършили нацистите. Разреш? Тоест, трябва да е равно за всички, независимо по цвят, религия, сексуална ориентация, всички хора са еднакви пред закона. И това виж, какво ни пита, Илиян Илиев, глей, защо от тайката на българското общество са расисти? Ами, расизма, според мен е предизвикан от страха. Т.е. само страхливец може да бъде расист. Аз много пъти съм казвал на хората, ай, добре, брат, отиди и спи една бюра с някой циганин турчин, да видиш какви хора са. Що не отидеш един път да се събереш с тях? Отидете на дискотека. В България дори не ги допускат до дискотеки. В България дори циганите християни не ги допускат да скачат да се бият за кръста в, на Йорданов ден. Което е... Това не съм го чувал. Ами, това не е сега от теб го чувам за първи път. На много места не им дават на хората, те са християни. Ами, те като не видят любов от наша страна, как да покажат любов от тяхна страна? Разбираш? И не трябва да се говори... Е, днес да си разправям с това видео на Цецо Ангелов, той точно това разправяше. Вика, ние всички сме граждани на България. Той казва, брате цигани и брате българи. Така говореше той, не аз и ти. Да, абсолютно. Абсолютно. Трябва да кажа, че колкото престъпници има... Друг пример ще дам. Защо в Финландия циганите нямат една кражба? Защото финландците нямат една кражба. Защо в България циганите крадат? Защото и българите крадат. И то, виж, много често напоследък дават примера с това, кой открадна 4 милиарда от КТБ. Кой? Българи са ги отказали, човек. Чисти. Какво пише Теодор? Теодор ти пише на теб, не на мен. Некой говори за нас с един от двама на... Сега не знам аз или ти, кой от двамата е, че съм педерас или ти, не съм, не знам, некой така ни обижда, но друг. Теодор пише, защо не си правиш рапа, ми се занимаваш с политика? Аз, доколкото знам, рапа е много повече политика, отколкото много други неща в живота. Абсолютно, рапа е най-политизираната музика. Освен това, политиката трябва да се говори от абсолютно всеки. От таксиметровия шофьор като мене, до собственика на бизнеси, до чистачката в училището, до човека, който събира сеното на полето. Защото политиката, това е смисъла на демокрацията, колективно да мислим как да се развие нашата държава
и нашето общество, как да получим по-добри правила, в които всички да работим добре, да се развиваме добре, да сме щастливи, да обичаме, да имаме деца, да се грижим за децата, да е сигурно за децата ни, за нас, за жените ни и така нататък. Нали? Затова всеки човек има право на глас. Не е значение дали, пише, Юсеин. Дали си интелигентен, дали можеш да пишеш правилно, дали говориш чист български. Не, важно е да се кажеш мнението. Защото ако всички искаме да сме вишисти, кой ще се събере с едното от полето? Разбираш? Всяко едно болче, малко болче в един часовник е точно толкова важно, колкото и големите чаркове в часовника. Без най-малкото болче в часовника. Виж какво ти пише Юсеин Юсеинов. Камар, чай са. Виж какво ти пише Юсеин Юсеинов. Да. Я кажи нещо за селфито на Каракачанов. Да. Юсеин Юсеинов пита. Я кажи нещо за селфито на Каракачанов с циганите. Виждал ли си го това селфи? Да, виждал съм го. Ами, те купуват гласове от всякъде, не само от циганите. Българите също продават масово гласове. Само че ги продават малко по-скъпо, защото циганите са. Като цяло са малко по... като целият етнос е затворен в такива общества и омагьосан кръга и живеят по-бедно. Не кам, че няма богати цигани, има много богати цигани също. Но хорицата са от глад. Много ясно глада. За парче хляб, като нямаш хляб, ще си продадеш гласа. Много ясно. Защото ги държат гладни. Те нарочно ги държат бедни хорицата, за да могат да им купуват ефтино гласовете. Докато във Варна, като беше изборите за Кърнфорд, них плащаше по 150 лева на глас. За ГЕРБ и българите, 150 лева с 1 грам кокен, брат, от хубавото. И си го купува, защото да не си и жулят 1 грам, че е така. Нали, ама знаеш какъв е проблема? Проблема е, че той е 1 грам, не знам колко време ще ги държи, нали? Примерно 1-2 часа или не знам колко ги държи. Да, елементарно. За които си дължат 150 кинта, ще ги клатат 4 години после. Така е, приятелю, ама не очаквай от хората да разсъждават много по-надалече от грама с кокаин. Разбираш? Така че, ако не сме бедни и ако имаме сериозни закони срещу купуването на гласове, защото те нали, може да се докажат на секундата всичките купувания на гласове. Всичките политици, дето са купували гласове, влезнат в затвора и седят малко в пазарския затвор на сегашните условия, да видиш как после никой няма да смее да купува гласове. Защото няма затвор за тях. Разбираш? Някой ме пита тук мен са. Асене, определи с една дума Каракачанов. Не знам дали я знаеш тази дума, не те обиждам, извинявай. Опортюнист. Това е човек, който се възползва или економ. Избери си кое от двете. Да. Значи економ, защото единственият така основно смислено занимание него е да стопанисва имотите на ВМРО. Да. От едно време там, ако знаеш историята каква е. А по опортюнист, защото би направил всичко само и само да е близо до властта и около властта и на хранилката на властта. Аз така го определям. Абсолютно. Даже те, как им казаха на тези хора, да, точно опортюнист е правилната дума, да ти кажа. Вижда възможност, хваща е и използва. Това е положението. Опортюнист. Ти гласуваш в щатите? Имаш ли право да гласуваш там? Още не, имам 2 години, докато взема паспорта. Ти си сега с state permit, как се казва там? Да, с зелена, да, разрешение постоянно. Аз съм legal resident. Да, ама имаш social security number, такива неща, в смисъл легално абсолютно. Значи единственото нещо, което е, че не мога да гласувам. Това е разликата между гражданите и притежателите на зелена карта. Да, еми, за 2 години ще имаш. Ще гласувам. Единствено не мога да стана президент, защото трябва да бъда роден в Америка. Аре, още малко да те върна към 2013-2014. Аз от известно време насам съм почти 100% уверен в това, че протестите от лятото, нали, не говоря за февруарските, тия юнските, нали, срещу Пеевски, общо взето ГЕРБ направи всичко възможно да ги използват в своя полза. И той успя. А пък напоследък, от известно време така много усилено лансирам разбирането моето лично, че разликата между БКП, между БСП и ГЕРБ е почти никаква. Значи на БСП им викам БКП Луканов, а на ГЕРБ им викам БКП Живков. Абсолютно. Или БКП 1 и БКП 2. Абсолютно. Съгласен ли си с това? Абсолютно. Абсолютно. Даже трябва така, че ГЕРБ, за разлика от БСП, те не са грам демократична партия, защото един път не са се сменили лидера. Разбираш, там се гласува като в Северна Корея. Да, а БСП няколко пъти го сменят вече. Да, абсолютно, да. И освен това, те гласуват там като в Северна Корея. 100% гласуват за Бойко. Тоест, разликата между Бойко и Ким Чен Ун е никаква. Разбираш. Не, това е, Бойко е малко по-дебел. Самата партия.
Само дето Бойко няма 200 гаджета, както Ким Чен Ун си имал, не 200, 2000 жени имал, всеки ден по 2-3 си ги сменя. Така ли? И са воли секси. Е, това ще попиташ, кой е твой колега рапъра, дето му ходи на гости. Да, да. А, кой е Денис Родман, ли? Той... Денис, да, той не е рапър, къв беше? Баскетболист ли беше? Да, баскетболист, да. Той Тръмп го харесва. Тръмп, знаеш коя е схемата пред Тръмп? Тръмп определя света, че се върти само около него. И ако някой харесва Тръмп, няма значение дали е Путин, Ким Джен Ун, масови убийци като Путин и Ким Джен Ун, той ги харесва. Ако някой не го харесва, независимо дали е Меркел, Макрон, лидери на свободния свят, той не ги харесва. Е, това е големия проблем в момента на света, защото не е само американски проблем. Но той ще се... Глед, какво ме пита? Питаме мен, Васил, Мадрид, Мадрид. Асене, каква е гаранцията, че ти не си расист? Василе, глей са, аз не мога да го кажа, че нямам сестра. Има един основен принцип, че негативни неща не се доказват. Нали, като кажа, че не съм, няма как ти докажа, че не съм. Но ако ти смяташ, че нещо, което съм казал някога през живота си е расистко, ми кажи го. Кажи го ти. Кое? Да, в интерес на истината, аз също съм използвал думата мангал като обидна или думата педерас много път. За което съжалявам. Ама аз и ти, и той, и всички ние, дето в момента слушат, сме продукт на една държава, която не е възпитала по абсолютно погрешен начин. И т.е. са ни вменени расистски обидни епитети, дори да нямаш това в предвид. Нали, както и бях направил голямата ми излагация, като бях казал на Дянков, въпреки че Дянков е мърша, бях казал еврейска гад, за което се извиних на еврейската общност официално, защото не е правилно. Обаче този израз ти е вменен и ти го четеш от всякакви вестници, всякакви сайтове, нали, и като израз ти се вменява и по някой път го споменаваш, без да го мислиш, че по този начин обиждаш някаква цяла общност, за което искрено съжалявам, защото един от най-готвените хора, които познавам, са евреи, също и с арменците, също и с циганите, също и с англичаните или с руснаците. Имам страхотни приятели руснаци, нямам, никога не съм имал нищо против руснаците. Имам против руската олигофрения като държава, държавно формирование и цялата им концепция. Що руснаци, като дойдат да живеят в Америка, могат да направят чудеса и да като примерно Google, един от собствениците руснак. Обаче в Русия не стават тези неща. Ми не стават, защото там няма възможност да се развиеш без да ближиш газа на Путин. И т.е. там, както и в България, успешните хора не са те, които могат, ами са успешни хора, те, които могат да правят добри свирки. Развиеш свиркаджи. Това е положението. И това прави икономиката неефективна, защото един свиркаджа не може да прави добри, да кажем, коли. Защото той не разбира отправяне на коли, разбира отправяне на свирки. Развиеш, кой искам така? А в свободния свят, където правилата са... И все пак, гледай сега, значи ти, понеже сме си говорили на живо, мисля, че и на живо дори сме си говорили, и в чата и какво ли не, за Русия, аз позиция, нали, за Руската федерация, за официална Москва, позицията ти я разбирам 100%. Обаче пак ще върна малко назад във времето 13-14 година. Тогава подкрепеше една партия, която от тогава до днес, а и от преди това до днес, винаги е вземала проруска позиция. Говоря за БСП-то. Аз подкрепях партията, когато беше лидвана от изцяло проевропейски политик, който ни вкара в Европейския съюз. И от тогава до днес нито сме в Шенген, т.е. много по-проруска партия е ГЕРБ. Защото тя от тогава нито ни вкара в Шенген, нито изравни заплатите с Европейския съюз, да правят всичко възможно България да изглежда зле, за да може Русия да оправдава, да унижава Европейския съюз, като дава за пример България. Разреши. Освен това, нали, пак ти казвам, не гледай плакатите, гледай действията. Пак да кажа, Орешарски спря Южен поток, Орешарски кара Уестингхаус. Разбираш? Аз малко просто имах възможност да съм по-близо в нещата. В ПСП има два основни клана, които са едните са проруски, другите проевропейски. Проруския клан успя да изиграе Станишев. Защо падна Орешарски? Спомняш се, когато Станишев каза, че Крим е окупация подобна на евентуално Турция, ако направи скърджане, и тогава автоматично ДПС, които са изцяло проруска партия, се дръпнаха по заповед на Москва. Отидаха на това исках да кажа. Конкретния контекст в момента не го помня, но си спомням, че нещата се обърнаха след като Бате Бойко и Ахмед Неми този и местан пиха кафе. Да, те пиха кафе точно след като Станишев
се изказа против окупацията на Крим и тогава, руснаците казаха, ние няма да залагаме на БСП, докато Станишев е на власт, залагаха на ГЕРБ. После благодарение на ГЕРБ БСП успяха да направят, нали, новите избори, да спечелят, нали, да сложат прорийските си агенти. В момента БСП и ГЕРБ са едно и също. Да, тук ни се карат. Да. Няколко души ни се карат, че не говорим за България. Ами аз мисля, че ние основно само за България говорим до сега. Значи, ако не говорим за света, няма как да говорим и за България, човек. България е част от света. И ако България се мисли, че нещо може да направи извън света, няма как да стане. Ние сме в периферията на огромни империи и процеси. И те неща са изключително важни да се говорят, защото те са част от случващото се. И ако не го разбираме какво се случва в света, няма да разберем нищо в България. Тоест, ако сме като мравките, само да се гледаме мравуняка, около нас някакви гигантски хора, нали, да си карат Тесла, коли да създават електричество, ние няма да разберем какво става. Разбираш? Това е. Аз го разбирам, ама някой по-горе ни пита, не помня, не разбрах, мен или теб, не е важно, как може да се оправят нещата. Ами аз мисля, че могат да се оправят нещата по няколко начина. Един от тях е хората да мислят с главата си, като ходят да гласуват, и както ти кажеш, да не си продават гласа за една доза кокаин. Абсолютно. Това е първото нещо, което трябва да направят. Второто е да се опитат да отворят съзнанието си и да разберат, че всички неща, които ние смятаме за правилни, може и да не са правилни. Тоест да гледат винаги от другата гледна точка, да се опитат да влизат в обувките на другите хора, да разбират откъде идват проблемите. Защото те, ако да кажем, има проблем в момента с циганите, така, нали, наречено, те я зли хора, този проблем как би се решил? Като ги избиш или като станеш приятел с тях и им помогнеш да забогатеят, да живеят нормално? Как може да се решим? Да. Единствено, ами това аз трябва да ти признаваме, в началото на разговора да говорихме за теб. Единственият начин е да се обичаме. Това е, брат. Особено такъв човек като мен, смятай, щом аз дет съм пял фенки, брат. Щом аз го говоря това нещо. Смятай от най-пропадналия рапър на света като мен, щом го разбирам, смятай, нали, нещата не са, трябва да се променят, разбираш ли? В началото говорихме, значи това, което казваш ти, нали, за сега не ти помня точно думите, ама, нали, да забогатеят. Реално хората да им се повиши благосостоянието. Аз така го разбирам и това, за което говорих в началото ни, проблема с шофьорите на камиони в България и фирмите, които са им работодатели на тях. За мен основният спор в момента е точно това. Е, аз ще дам примера. 1000. Статистиката дава средна заплата, нали, на транспортния сектор 1000 лева. Това нещо, 1000 лева средна заплата. Значи това означава, че шефа му крие данъци. Точка по въпроса. Не само осигурява го. Данъци, прибира огромни печалби на гърба на тези хорица, които работят за тях. Тоест, българските работодатели масово. Трябва да кажа, знаеш какви неща има в Америка? Тук много хора имат компании, работят, да кажем, по 100-200 човека за тях. Работниците карат по-хубави коли от шефовете човек. Защото тук най-скъпото нещо в Америка е заплатата. Труда. Много по-евтини са консумативи, защото всеки човек, защото има пазар на работна ръка, навсякъде се търси работа, развива се икономиката и труда става скъпо платен. В България, понеже хората са гладни, няма работа и те се съгласяват на малко, защото малкото е по-добре от нищо. И обаче собствениците предпочитат да събират пари, да ходят по Бали, да си водят простутки, да се жулят кокаини. Нали, реално един собственик на бизнес не трябва според мен да е шеф, а трябва да е лидер, защото той е отговорен за тези хора също. Но това трябва, нали, еволюционно да се развият хората. Ето в момента ще дам пример. Елон Мъск или Марк Цукърбърг живее в къща с 3 спални, брат. Кара Toyota Prius. Подари 40 милиарда долара преди 2 години за благотворителност. 40 милиарда са колкото военния бюджет на Русия. Т.е. той може да отиде в един дилършип за самолетоносачи да каже колко струва то самолетоносачи? Ами 10 милиарда. Ами дай ми 4. Разбираш, това момче, което е на 30 години. Обаче живей, кара Toyota Prius. Носи дънки за 5 долара и тениска за 2 долара. Тоест тук има едно и, нали, старите бизнесмени като Тръмп, те все още си кензат в златни туалетни, но новото поколение бизнесмени, Иван Уорън Бъфет, който е стар човек, но той е цял модерен тип бизнесмен, той също пътува, никой не пътува първа класа човека, развиваше. Не се държи като милиардер,
Аз се запознах между другото с един пич. Jennings Scrap Metals, човека, който е, е такова, е направил скрапа на кулите близнаци, събрал скрапа и парите ги е дарил на семействата, които са загинали, на загиналите от атентатите. Притежава 30% от Тесла и така нататък. Качи се в колата, карах го, човек, карах го като шофьор. Не може да разбереш, че милиардер, станал е на 30 години, на 30 години първия си милиард е направил. Мултимилиардер, личен приятел с всички. Вика, аз лично на Путин съм му казал, че е пълния Кенев. Нали смисъл, работил в Церио и така нататък. Говорихме се, проверих му всичко, което каза, видях го на интернет. Това е той, разбираш. Качва се в колата, ходи без охрана. Защо ходи без охрана? Защото тук в Америка имаш най... всеки човек има най-добрата охрана в света. Обажа се на 911 и идват с хеликоптери, брат, и ще спасят. Независимо дали си чистачката на училище. Виж, какво ни пита... милиардер. Разбираш? Виж, какво ни пита Евгений Ангелов. Въпрос към двамата. Идват избори, за коя партия да гласуваме, за да се развива България в правилната посока? Аз ще кажа последния път, за, за кой гласувах. Гласувах за Да, България. Обаче аз не съм много близо и нямам в момента ясната представа за кой да гласувам. Просто тогава ми се сториха демократични и сравнително прогресивни, не сравнително, доста прогресивно мислещи хора. Затова гласувах за тях. Тоест по-левичарски, аз, нали, ари да кажем, ако аз съм левичар, нали, в мисленето си. Като имам предвид левичар, харесвам Обама, харесвам Канада, харесвам Франция, харесвам Германия, не харесвам Русия. Това е моето левичарство, разбираш? Това искам да обиждам. Разбирам. Да. Аз обаче като им кажа на моите приятели от Да, България, че са леви, те ми се обиждат. Еми, защото България думата ляво е демонизирана. Както и Станишев беше демонизиран, не е демонизиран. И така хората не гледат, както в момента не се спорят там в една група, дето Русия е враг на България и ми говорят как царя, колко готен бил, не знам с кого. Един вид фашистския режим преди това е бил нещо правилно. Ми не е правилно. Това, че комунистите са били изрудени, не означава, че фашистите са били пичове. Нали? И нито и другите са били зле. Нали разбираш, какво искам да кажа? Аз ще му отговоря на, мисля, че Евгений се казваше, аз все още не съм видял за кой да гласувам, признавам се. Да, аз в момента и аз също не знам за кой да гласувам. Но като дойде време за изборите, ще видим, ще слушаме кой какво говори, ще чета body language на хората, ще гледам да ги усетя. Чай са. Тано Бечев пише, Мишо Асене, дайте гласност на протестите. Значи, в коментарите ще видите поне 5-6 пъти, тук ми минават пред погледа, хората споменават къде, какви протести ще има, ромски протести, предполагам, че за тях става дума. Сега аз не съм запознат със случая, аз се присъединявам към мнението на Цецо, както казах, Ангелов. Той казва, покажете да видим записите от охранителните камери. Покажете да ги видим. Виж, брат, само да ти кажа, дори да ги видиш тези камери, това е битов инцидент. Не може за един битов инцидент. Защо когато българи убиха студент в студентски град от бой? Защо никой тогава не съм вдигнал трокерите и не отиде да се бори в един блок в Младост? Или командосите, да? Да, защо? Що? Не блок, да се бори една незаконна кръчма, примерно, в студентския град. Да, незаконен хотел на Черно море от българин. Що не отидаха? Също нещо беше станало в Варна. Някакъв циганин прави някакво престъпление във Варна и цялата полицейска там бригада се събира, отиват в село Каменар, където живеят цигани основно и почват да бият деца, майки и така нататък. Това е все едно. Бойко Борисов, като отказва 60 милиарда от България до тук, образно горе-долу, да се събрат всички командоси да отидат в детската градина и да прибият децата в някаква елитна столична детска градина, защото Бойко Борисов е българин и те са българчета. Това е логиката. Знаеш? Всеки сам отговаря за действията си. Ако някой цигани направи престъпление, то отговаря единствено и само за своите действия. Не можеш да биеш хора по топ знаменател. Не е правилно. Не е редно. Знаеш каква закачка ще ти дам, кукичка? Да обвиняваш цели групи заради индивидуална вина, не е ли фашизъм? Да. За Хитлер ти даде пример. Нацизъм. За Хитлер бяха виновни евреите. Нацизъм. За Сталин бяха виновни там еди кои си. Да. Абсолютно. Това е абсолютно. България в момента е натиска държава и това може да се подпиша под думите си. В момента в България, аз ако съм един адвокат, ще стана милиардер в момента, защото мога през всеки ден да намирам статии на вестници, къде се пропагандира открито нацизъм.
И мога направо да направо луди пари се правят. Те, че ако някой иска, даже може адвокатчета да ми пише да се съберем да направим схема. Прекъснемо. В европейския съд да ходим да ги съдим, направо ще ги убим от съд. От тела, разбираш. Всичките медии, начало даже с господари на ефира. Господари на ефира мога ги върнем 15 години назад във всяко едно предаване, как унижават циганските и турските малцинства в България или бежанците и така нататък. Разбираш, това нещо мога да се спукат, да останат без една стотинка, не само без една стотинка, ми да лежат по затвори всичките виновници, които разпространяват нацистка пропаганда. Защото в Европа има закони и те неща могат да се спазват. Една идея за адвокат. Няма да те питам пак, виж. Поне ти си, общо взето, въпреки че ти си домакин, аз те броя за мой гост, защото аз те поканих да направим този разговор. Димо Христов пита, не Димо Христов, някой друг беше, чакай да видя. Ивайло Бонев, какво мислите за смяна на системата и пряка демокрация? Ти какво мислиш за пряката демокрация? Ми, да ти кажа, не съм запознат, знам, че в Швейцария е така, там работи. Не мога да ти кажа. Единственият проблем в България за пряката демокрация може би, че на местно ниво феодалите са много силни икономически и няма да проработи в момента. Това ми е като... Това е мое мнение обаче, нали, не трябва да за меродавно или каквото и да е. Просто, нали, срещаш, ако тогава всеки град, който си има там местен феодал, той ще е местния кмет. Разбираш? И по този начин тя се стане като преди да падне от Османска империя българската държава, как е била на различни малки държавички. Всеки ще иска само за себе си да дръпна там и така нататък. Затова мисля, за да има обединена държава като България, пряката демокрация в момента не би свършила никаква работа, напротив, би я унищожила. Аз в голяма степен съм съгласен с теб по един много съществен проблем и то е, как да го кажа, пак ще има проблем с представителността. Представи си, примерно, как сега, нали, имаш някаква логика, според която ако гласуват 50% примерно активност, се смята, че тия 50%, нали, излъчват представителство, което отговаря, да речем, хипотетично 100% на интересите на всички български граждани, в една или друга степен. Докато иначе, как ще ги накараш 6 милиона души да гласуват, примерно? Ами, не, нямаш право. Първо, нямаш право да ги задължаваш да гласуват, защото това е личен избор. Според мене. Ако някой не вижда за кой да гласува, какво да прави? Разбираш? Няма логика в това, нали? Не можеш да ги задължиш. Трябва хората, политическите лидери, да почнат да мислят как да бъдат лидери, а не как да се докопват до властта, т.е. да прокарват идеи. Кажи ми една партия в България, която да има ясна идея какво иска, освен властта. Идея, концепция, идеология, която да гони, да кажем законност, справедливост, равенство и така нататък. Нито една партия в България. А не, декларативно всички се определят и поставят едни цели, едни визии за развитие на България и чертаят. Не, а всъщност като, нещата опират от там, че като влезат в парламент и почват да режат баницата. Да, ама като говорят, усещаш ли ги, че говорят това нещо? Те нямат идея за това нещо. Те са го приписали от някъде другаде и са го сложили там, колко да има нещо. Разбираш? Може... Да, примерно тук, ако имаш фенове на Да България в момента, ти кажеш, че си гласувал за тях, ще кажете, ето, нашите хора от Да България искат съдебна реформа, примерно. Това да, задължително трябва да има, защото в България трима съдии решават. Трябва да се направи някаква съвсем различна, защото трима съдии много лесно да купиш двамата от тримата, разбираш? Виж в Америка как е, за по-сериозните дела си има съдебни заседатели, хора на случайен принцип се викат, заключват се един месец, ако трябва да седят без никакъв допер до телевизия, до нищо, което им се плаща от държавата, за да може да бъде справедлив процеса. И така хората, и те нямат допер до никой не може да ги купи и така нататък, разбираш? А ако случайно някой... аз викам да не почваме сега тая тема, защото е много сложна и много дълга за разликата между римското и англосаксонското право, но разбирам какво имаш прави, да, разбирам. Особено в България... Добре, окей, айде така да направим. Аз сега ще си... Съдите в България, освен това, те са някакви такива, до животно си работят това нещо и те са до такава степен покварени, защото имат власт в ръцете си. Както хората са казали, едно много... Но не знам кой го е казал точно. Казват, властта покварява, а абсолютната власт покварява абсолютно. Трябва това нещо... Ема, гледай сега, властите също имаше, примерно като беше казус с Кавано, избора на Кавано за, за върховен съдия, те също са до живот, край. То отива там и е до живот. Да, това са само някакви такива на топ ниво, което, нали, може би е някакъв бъг в системата. Но на локално ниво съдите се сменят. Освен това,
съдията играе ролята на арбитър. Разбираш ли? Решенията ги взема решението на съдебните заседатели. Аз не съм адвокат, да бъда честен. Тук нека ни пише Керан Стойков. Ни пише, кажете нещо за ДПС. Моето мнение за ДПС е, че ако имаме топ 3 на държавна сигурност, ДПС е в топ 3 със сигурност. Аз мога да кажа за ДПС, че са изцяло проруска партия, контролирана от Москва. Тя няма за цел да пази интересите на турското или циганското малцинство, което всъщност трябва нито една партия. Всяка една партия трябва да пази интересите на всеки български гражданин по-равно. Не разбираш? Да. Но ДПС за добро или лошо играят някакъв балансер в политиката, но в момента в световната игра, както се развива, според мен не са нещо добро, защото са изцяло проруска. Разбирам. Феодална... Понеже телефона се да ми пада батерията, да. Чуваш ли? Да. Забрал съм да си го зареда. Аз ти предлагам, аз сега ще се изключа. Ай, аз ще приключвам, че хора. Ти си продължи лайфа с твоите хора. Благодаря ти много, че се отзова на тази покана да си поговорим. Но предлагам ти след време, ако има за какво пак ще си говорим. И на мен, брат, и беше много. Окей, пак ще си говорим. Да видим сега какво ще стане, ако тръгне процедура по импичмент на Тръмп, със сигурност ще си говорим тогава. Да, задължително много се радвам аз да стане това нещо. Окей. Добре, тога. Айде, продължавай лайфа и лек ден днеска, успешна работа ти пожелавам. Мерси. Отивам най-вижто къс някога да. Навънка, ама трябва да се бачка. И тука вали, да. Айде, чао за сега, благодаря ти. Окей. Благодаря още веднъж на Сен Генов, приятел. Я ти ме изкарай, бе. Я ти ме разкарай, че нещо ми блокира телефона на мен. Ето. Вам. Айде. Благодаря ви, приятели. Надявам се да ви е бил интересен разговор. Виждам много хора пишат, аз не мога да чета толкова бързо с тези малки китайски ученца, които имам. Пра български по-скоро. Така че, поздрави на всички, живи и здрави да сте. Мислете позитивно, обичайте се. Аз стоям да бачкам, да нахраня семейството. Айде, чао.